С гордост и радост отбелязваме светлия празник на славянската писменост, отразила звуковете на нашия роден език преди повече от хилядолетия. Затова колосите на роден език и духовност, като Паиси и като Иван Вазов, увековечават истината, че и ние сме дали нещо на света. Не си словене, но ни начата. Велико дело е създаването на писмеността на един народ, защото голи са без книги всички народи. С тези думи, славянският първоучител Свети Кирил, преди повече от хилядолетия, разкрива могъществото на словото и на книгите, които ги съхраняват. Славянската писменост открива път към духовното познание, което е невидимо за безпоседните хора. В този смисъл, създаването и разпространението на българската азбука от солунските братя Кирил и Методий и техните ученици, Климент, Пораст, Сава, Наум и Андрилай, е историческо дело, което осветява пътя на народа ни към духовното извисяване. Един скъпоценен дар за българската душа, завинаги е азбучната молитва, съхранила връзката между словото и светлината за винаги. Да я чуем във вълнуващото изпълнение на нашите разгласници, чест на празника. Аз се Богу моля с тия думи. Боже Светотворче, що създаде? Един свят, дивен свят на видим. Господ, дух прати ми ти в сърцето, ще да ме лъхне с пламенното слово. Ето, прави път да тръгнат всички. Живи, твоята заповед пречиста. Знам, законът твой е жив светилно. И в пътеки светлина нагледна. Към евангелския дар възжажда. Литна днес и славянското племе. Милостта на кръста твой да търси, но на мене, който моли помощ. Отче, сине и пресвети душе. Просещ, твоето мощно слово дай ми. Ръце вдигам да получа мъдрост. Сила, що обилно от небето. Ти даряваш на все твари живи. Опази ме ти от горда злоба. Фараонска, изцели ме, дай ми. Херувимска сила шестокрила. Цар на царете, да опиша. Чудесата твои вдъхновени. Шествайки, по пътя славен. Що учителите двама, вечно. Юнни, начертаха. На светата троица послава. Всяка възраст не и хвала въздава. И народът мой, отца и сина. И Светия Дух възвеличава. Днес, во век веков и до амина. Чухте азбучна молитва от Константин Преславски, старобългарски книжовник от 9-10 век, поетичния превод на Емануил Поп Димитров от 1933 година. Глаголическите и кирилските букви убеждават мрака на невежеството и позволяват както на предците ни, така и на нас, днес да даде своя духовен принос за развитието на света. Затова винаги, когато се опитваме да оценим делото на Кирил и Методий и на техните ученици, сърцата ни спонтанно вдихва обич и признателност, че са имали силата да извървят до край трудния път на славянски просветители. Честит празник на българската писменост и култура! Честит 24 май!